Здравейте! Жалко. За пореден път един човек се заминава заради това, че няма достъп, няма път в село Брезе. И кметът е казал, че докато той е на власт, никога няма да има пари за това село. Значи, те всички кметови казват така за всички села. Това е ясно. Има някой, който иска България да я няма. Вие ако се чувствате щастливи в момента, до някъде, не мисля, че ще е задълго. Добре, вие може да се чувствате щастливи, но децата ви няма да се чувстват щастливи, защото, както се казва, в една такава потисната среда, в едни такива първобитни условия за 2025 година и с всичкото това, което се случва към младите хора да бъдат унищожавани, защо има за година и половина-две над хиляди млади хора без книжки, без работа, дисциплинарни уволнения, съдебни съдии, изпълнители, нарочно пуснати и тем подобни. Искат да обезкървят младия човек, защото те видяха, че може да се надигнат младите хора и сега, за да ги спрем младите хора, да не правят нищо, да бъдат коне с капаци, нека да им вземем така доста важните работи и да си помислят дали ще дигат юмручи. Няма да дигнат юмручи, че са обезкървени. Няма как. Честито за новата ви как да го кажа, превзета държава, обезлюдена в райони. Всичкото е Бошлав история, да ви кажа, защото аз се спирам пред блока, пишат ми на мене акт, вечерта, нали, естествено, докато се спим. Няма и 5 метра от мене поредния дерибей, който се е качил 3 камиона в градинката и още много работи порази около него. Те се прегръщат, целуват. Това е държавата на подкупите. Държавата на простите хора. Държавата на мутрите. Вие сте се превърнали не в рая, в кал сте се превърнали.